svega. Тръгвах си сутринта и край. Лошото е в това, че не вярвам, че ще спра. Казвам ти, най-добре го знам. Ви, приятели на Зад кулисите, днес е един специален брой, защото не сме зад кулисите, а сме под завивките с Гергана Димова и сме на заснемане на новото и видео. Гери, здравей! Здравей! Ако искаш направо да лягам. Ние сме си легнали, за кога, за къде повече да лягам? Вече е 3 часа през нощта. Зрителите гледат през деня, но обаче ние снимаме вечер. Как се чувстваш? Супер, много добре се чувствам. Искам ти кажа, че на мен също ми е много готино. Много е удобно. Ако искате да гасим камерата и просто да приключва това интервю, защото няма смисъл. Да, те хората не видяха, няма. Добре, все пак е така, за предзрителите, да ми разкажеш какво правим тук. Снимаме нова песен, авторска е. Видеото, какво да ти кажа за него, виждаш каква е концепцията. Легла спам. Сигурно ще има и мъже, така. Други освен. Някой ще докосва ли? Ами, не знам. По принцип, твърде е възможно, но така прилично няма да има. Не знам колко да е прилично, но тук като котка ми се търкаляш тук и с това лего. Как си дигаше крака точно на това? На... на видеоклип. Да, се уча от най-добрите, нали знаеш? Добре, разкажи ми, има ли сюжет или ще заложим изцяло на твоята изящна физика? Фигура, лице, тяло, този сексапил, то легна вече долу, оператора. Легнали. Ами аз по принцип не съм много по сюжетите, май като гледам. Екстра за каквото е сюжет? Нещо, имам чувство, че не съм стигнала така до някакъв много интересен сюжет, който да снимам. Ами това означава, че няма да има сюжет, нали, това исках да кажа. Повече ще има такива кадри, готини визии. Грешка на памета, всичко с теб ще нарека. Тръгвам си и това е край. Не оставай тук, чуваш ли ме, ще се влюбя. После никакъв шанс да те загубя. Но ти пак и пак звънеше, дори да чуваш сигнала за ето. Да тръгвам пак и пак болеше, но вярвай, най-доброто беше. Добре, кажи, кой написа песента? Така малко тривиални въпроси. Аз знам, че зрителите наистина много ги интересува. Текстописеца, музика, текст, аранжимент, водещ на интервюто Йовко Вриче и главен герой Гергана Димова. Песента е моя, авторска. Изненадаме. Да, аранжимента на Диго Калпаков. Какво е това момиче там, който се появи? Това е един от основните персонажи днес в клипа. Така че. Много е... Тя е много важна. Това не е ли водещата на шпионка? Да.
Намираме се на мейкинга на Гергана Димова с най-новото й парче. До мен е топ гримьора на всички времена, Никола Иванов. Здрасти, Никола. Кажи сега, трудна ли е Гери за гримиране? Капризна ли е? Ми, честно казвам, Гери е един от изпълнителите, с които се работи най-лесно, първо защото има изключително интересни черти и ми доставя много голямо удоволствие да работя с нея. Второ, че е склонна да експериментираме. Смисъл, всеки път правиме различни неща. Днеска, например, направихме такъв грим, който изглежда сякаш няма грим. И когато... Това ли е най-трудното нещо? Това ли е най-трудното нещо да направиш грима, така че все едно да нямаш грим? Ами, не е най-трудното, но едно от по-трудните неща. Тъй като когато един грим изглежда естествено, това означава, че той е направен добре. В повечето случаи грима си личи. Идеята е да се направи така, че да не си личи. Добре, смисъл, тя никога не е с много тежък грим. Тя ли не иска или ти препоръчваш това? Ами, лично аз си го препоръчвам, тъй като мисля, че спрямо визията и излъчването и такъв тип грим и като цяло такъв тип образ повече и прилича, смисъл, седи и по-добре. Защото тя първо е много млада, а за един изпълнител не мисля, че е подходящо да изглежда по-възрастен от колкото всъщност е. Кажем нашите зрители все пак така, какво ще е модерно, да кажем, лятото сега, пролета? Пак ли ще е силното червило със сочната линия или вече имаме по-нови модерни цветове? Чисто като тенденции, може би очната линия вече не е до такава степен модерна, колкото беше последните, може би една, две, даже и три години. А конкретно за сезона, самия сезон лято, той не предразполага към толкова плътни и тежки гримове. В смисъл лятото кожата трябва да бъде оставена на диша заради метеорологичните условия. В смисъл топло е, потим се, трябва да се използват леки продукти, повече по-леки фондютени, по-наситени цветове също така, може да се експериментира. Примерно, достатъчно за лятото, естествено зависи от повода, но в повечето случаи достатъчно за лятото е една хубава спирала, може би един цветен молив, който да подчертая самия клепач, един ярък гланц и един наситен руж. В смисъл, това според мен е напълно достатъчно за лятото. Добре, България обаче всички момичета обичат черни очи, дълги мигли. Това ще се промени ли някога? Как мислиш? Благодаря ти. Благодаря ти, това беше от мен. Йо-йо, заповядай. Транс сърцето. Между другото, това е едно от най-съдържателните интервюта в NTV, което... Тя като цяло, не знам дали се забелязва, винаги са на много сериозна тематика. Световната икономическа криза, световния мир. Като цяло винаги има настроение на видеоклипове. Много сериозни такива. Сериозни? Отговорни и такива изпълнителни. Доставя ли ти удоволствие да снимаш? Тишина може ли малко? Нашата отзад вика му. Или на Фен ТВ, обичаме ви. Всичко, което правим, го правим за вас. Не, кажи ми, не искаш ли да снимаш видеоклипове? Обичам. На много изпълнители им е досадно да снимат видеоклипове. Обичам, да. Аз като цяло не съм от най-суетните жени, по принцип. Нали, повечето жени са много суетни и обичат да снимат. А колко визии искаш да снимат? Ами, 4 визии някъде. А нещо, сега грим, промяна? Снима ли? Ами, не. Това ще е. Черната рокля, кревата и вълчката. После съм подготвила един бански костюм. Учите ли във Фенкот? Във
Фенков? Да. Фенков. Не си ли влизала до сега? Къде, в Фенков, али? Кажи на автора на предаването, къде е имало фото, да влязе в Фенков специален брой. Между другото, аз много обичам да снимам анкети за FanTV. Да. Кажи. И за Фенков. За Фенков. Много обичам да снимам анкети аз. Аз се забивам и за Фенков. Айде, айде. Фенкова. Аз съм водеща. Добре. Ние се завиваме, пожелаваме ви топла и уютна, и уютна вечер. Да, всичко добро ви пожелаваме. До сега тръгвах си сутринта и край. Лошото е в това, че не вярвам, че ще спра. Казвам ти, най-добре го знам. Ще нарека, тръгвам си и това е край.